Buongiorno ragazzi, buonasera. Io voglio desiderare una ricetta italiana presentare. Да, на български. Да, естествено. Ние тук сме в резиденцията на Стаско, в кухнята на Ицо. Тази вечер ще ви представя една типична италианска рецепта La frittata italiana di Obella. Вуаля! Да започнем с продуктите, естествено. Я да видим какво става тук. Първо, трябва да започнем с една чаша вино. Как ви звучи, сеньора Стаско? Полутварски. Така, Шато Карнобат. Не го видяхме, нищо. Ето го, реклама. Продуктово позициониране. Не плащат много за рекламата, спокойно. На здраве се казва, господин Отвач. На здраве, аз така бързам. Искате ли, сеньор Стаско? Бих се опитал и аз. Да, така. Италианска кухня без вино в началото не се прави. Така, да минем към продуктите все пак. Така, в този така хубав хладилник, пълен с най-различни стойности, намираме едни стари спагети. Това е основата. Оттам нататък всичко е по желание. Стари спагети. Виждаме 2 яйца. Така, 2 яйца. Стаско, твоите яйца ли са това? Твоите яйца ли са това? Тук са. Добре. И моите не са, значи ще ги използваме. Добре. Така. Сега, какво друго ще си харесаме от тук? Има нещо доматено. Може да го метнем. Лютенца. Добре. Тази рецепта ще е на българо-италианското приятелство. Имам и някакъв кренвирш, само че аз, тъй като не обичам, тъй като съм вегетарианец, ще се въздържа само с каймата, която е тук, и няма да добавяме още месо. И заповядайте в... Какво се случва? Записваме, сеньор Стаско. Защо е настрани камерата? Защото таблета е бъгъл и не го мятат толкова много, ще им стане лошо на зрителите ни. Ще се откажат да ни гледат още преди са започнали. Чакай се. Ето. Така, открихте ли? Така. Виж, пак снима на криво. Сега, каквито са обстоятелствата, ще съобразяваме. Няма логика, чакай. Чакай, аз снимам обратно. Не снимам обратно. Здравейте, рагаци! Пак се връщаме в нашата кухничка. La cucina di Izzo, di signor Stasco, l'appartamento di signor Stasco. И се връщаме към нашата фритата. Това тук, тази консистенция, представлява 2 яйца, четвърт бурканче лютеница от село Загорци, бургаско, и малко извара от била. Продължаваме с продуктовото позициониране. Така, сега, по принцип, може да се го направите и по-доматено. Все пак, я да видим дали е останало още нещо доматено в хладилника. Така. Има... Така. Да, има... Има знак за радиация. Има знак за радиация. Добре си ми реши. Има знак. Ние ще го опържим, няма проблем. Не. Да го хвърляме? Не искам трета глава. Добре. Значи ще преминем към готвен. Така. Сега, идваме до сериозния момент. Тъй като спагетките, както ви обясних, не са от днеска и виждате по така консистенцията, трябва така с ръчички да ги намятаме в... Така, опа! Забравя щит. Какво забравя? Нямаме щит. Да. Завалил се. Шанса.
Така, пускаме аспиратора малко. Да не се умеришим прекалено много. Така. Така. Забравих много важна съставка в соса. Както ви казах, много е важна италианската кухня. Трябва да има вино в нея. И може и тук така да налеем в тиганчето малко. Хоп, хоп, хоп. Сега. Чакай. Хубав цялото придобило. Така. Значи, много е важно това, което тук го виждате, което бъркам горещо олио с голи ръце, да ни го разбърквате. Това не се разбърква, идеята е да стане като пица. Да стане като палачинка, да не мърда. Сега? Пица или като палачинка? Като пица, защото трябва да е италианско, нали? Да. Нали, райераш. Така, сега, това известно време го оставяме да се запържи. Ето, все пак може да се използва някакъв инструмент, колкото и малко така го сглобяваме. Така, известно време това нещо ще се пържи. Котлоните на печката в Ля Кучина ди Ицо не са много силни, така че ще отнеме известно време. И за да не се отекчавате, може да си пуснете малко италианска музичка. Само че ръцете са ми мръсни и няма да мога... Можем да ви разкажем някоя италианска приказка. Примерно, аз съм бил 2 седмици в Сицилия и там беше много хубаво и танцувахме тарантела. Без да се ритаме тогава, но още не сме се сработили с Синьора Стаско. Аз съм начинаеш още, да. Така. Аз съм оператор по професия, кой искаш? Да. През това време, докато се запържат спагетките, по принцип, както виждаме, това сосче ще го излеем. Така, изливаме го. Ще го излеем ето тук, да се запържи. И в последствие това ще го обърнем. Да се запържи отдолу, да. И това е трудното на фритатата, да го обърнем без да развалим целостта на ястието. Така, тук се опитам да взема последните капки от... Сеньор Стаско ще разкаже нещо за Загорци, за това хубаво така тракийско село. В Загорци бабите правят много лютенца и после ходят да се опитат взаимно. И сега каза, тя твоята станала по-хубава, тя и тя много хубава твоята. Имаме църква. Има една много хубава книжка и дялото Султан я написа. Султан беше, как се каже човек, май Султан ще се каже. Може да прочетете за Загорци, може и да напишете в Уикипедия село Загорци. Ямболско, ли? Или не е Бургаска? Ямболска или Бургаска област? Май е Бургаска. Може не е Бургаска. Не знам. Така, сега. Тъй като сеньор Стаско няма особено голяма тенджера, виждате, сравнително малка е, и капака не може да го използваме за задържане на спагетите, когато ги обръщаме. Затова аз мога да ви препоръчам, ако имате тавичка, да използвате нея. Така слагате отгоре, после обръщате, сега ще ви го покажа, само че има още време до тогава, защото долният слой на спагетите трябва да се запържи хубаво, за да се получи като пица. Така. Сега мисля, че можем да излеем вече сместа от двете яйца и доматения сос и изварата върху така
добре оформилите се спагетки. Така може да разтелим, за да попие и навътре. Да не седи само отгоре. Защото нали ще го обръщаме, така или иначе ще е запържено и от двете страни. Сега може да си направим една кратка почивка, докато се запърже добре фритатата. После ще ви покажа как да я обърнете и ще я обърнем заедно. Така, buonasera ragazzi, ciao bambini, belli bambini. Тук сме в нашата кухничка и правим фритата. Покажете фритатата докъде е достигнала сеньор Стаско. Фритатата е добре се развиват нещата, скоро ще я обръщаме. Така, преди това ще пием малко винце естествено. На здраве. Къде е чашката на сеньор Стаско? Сега ще умира музиката пак. Музикачката не трябва да умира. Това е много важна част за... Благодаря. Здраве. Чакай, че не съм. Вижда? Видях. Трябва да даваме хубав пример. La vino, in vino veritas. Тега. Сега. Какво трябва? Трябва да обърнем пицата обратно в тигана, за да запържа. Не плочинката. Да. Дъчно пица. Така. Сега, тази процедура е много пипкава и внимателна. Чакай да покажем, да видят кога трябва да се обръща. Трябва, когато долната част се е запържала достатъчно добре, че да формира твърд плат, да е цяла. Сега, само че въпросът е, че това е тефлонов тиган. Както знаем, тефлоните тигани доста се стържат. Само че... Това е тефлонов тиган? Мисля, че да. Приличаме на такъв. Както знаем, тефлоните тигани имат пластмасови шпатулки, които да не надират повърхността. Само че тези пластмасови шпатулки са твърде дебели и малко трудно ще задържат блата, който отдолу, евентуално ако се е запържал малко, че трудно ще се отлепи, ако е дебел. Затова пробвам с метална шпатулка, която може да нарани повърхността на какви бяха тефлоновите ви тиганчета. Затова трябва малко да се импровизира. Оп, вижте, размърда се. Мисля, че ще стане нещо. Така, сега минаваме към тежката част. Сега, значи, повтарям, че се използва тази част, тази страна на това как се нарича? Това. На тавата. Винцето понякога идва в малко повече, така че трябва да се смярка. Ай, на здраве. Ай, на здраве за мярката. За мярката. Така. Сега. Слагаме. Така. Сега. Запретваме ли ръка и преди това? Да, моите са запретнати, както виждате. Може още малко да ги запретнем. Добре, да. Така. Сега, стискайте палци, правим. Правим. Малко разляхме, но положението е под контрол. До някъде. Да, като цяло е под контрол. Така. Така. Вижте как хубаво се е запържало и е цялостно. Доста оляхме, но това не трябва да нас смущава. Малко, вижте как тук е загоряла долната част, която трябваше да е залепена, но поради техническите обстоятелства не можахме да я отлепим. Както и да е. И сега избутваме това в тигана. Обратно. Оп. Малко развалихме целостта, но това е живота. Хванахте идеята, това е важното. Така.
обираме остатъците от което се разляло. Може би... Не, добре се е запържало. Ако бяхме изчакали още малко, ще да пригори долната част. Сега може малко да оберем разсипаното. То се дезинфекцира в така... Олиото, да. Врящото олио. Така. Нали не трябва да се къпи храна. Някъде бях чел, че 30-40% от храната в света се е хвърля. Ние в нашата скромна каса Ди сеньор Стаско и една кучина Ди Ицо се стараем да избягваме тези глобални, житейски, политически, световни проблеми, като използваме всичко, което имаме пред нас. Да, ние сме част от решението, не част от проблема. Точно така. До пета. Пета, батенце. Лек маняк. Чуек. И така. Още малко ще изчакаме да се запържи и после ще я плоснем в някоя голяма чиния, от която ще запази целостта си, като пица, и ще се я нарежем и ще се я хапнем вкусничко. Ще ви направим свидетели и на този момент. Чао за сега! Къде стигнахме? Стигнахме до обръщането, в което взе основна част тавата, но не вътрешната е част, а външната, която поради техническите обстоятелства малко разсипахме, както виждате, но нищо страшно. По-голямата част от целостта, около 57 до 60% от целостта на ля фритата или пицата от спагети се запази. Обърнахме я, както виждате, ето тази част много лесно, много хубаво се личи, че тя е била залепена за дъното на тигана и се е пържила. Тази част беше леко разрушената, както виждате. И идеята е, че от долната страна, където беше налято яйцето, по същия начин в момента се е запържила след около 5 минути, нали, паузата, която направихме. Сега идеята е да повторим системата с дебелата и тънката шпатулка. Първо пробваме с дебелата да видим дали какво ще стане, дали ще успеем да отлепим. Това е основното на фритатата, че залепва, доста често залепва долу. Дори да е тефлон, дори да сложим мазнина, олио, се залепва като цяло. Това е част от емоцията на приготвянето на фритата, защото не знаеш каква част от нея ще се опа. Видяхте ли, току-що малко трябваше да го сложим на повторение, как лекичко се примърда цялата фритата. Това е знак, че значи, че има някаква цялост, нали? Че не е някакви отделни частички, нали, спагетки. Така, сега, общо взето идва втория момент на истината, който ще трябва да я обърнем. Тук да покажа, че домакина има една много хубава чиния, която ще да свърши работа и е точно подходяща за фритатата, само че... Не е на домакина. Явно е някакъв американофил, това са американските президенти. И чака всеки момент да дойде Барак Обама или сър Стенли Ройс, не знам кой е, да го поздрави за антиката, която разполага, и затова не ми дава да я използвам, това да се отбележи за протокола. Затова ще се продължим да се мъчим така творчески с тази тавичка. Само че този път с правилната част. Оператор е виновен, естествено. Само че с вътрешната част този път, или поне ще се опитаме с нея да се случат нещата. Така, сега, както виждате, има доста възможност за изсипване и разливане, затова трябва движението да е доста плавно, но рязко. Едновременно, не знам как ще се получи това, но трябва да е умело. Не всеки би се справил. И аз дори не знам дали, ще съм един от тях. И раз, два, опа! Плавно и рязко. Това е майстор италиански готвач. Да, майстор италиански готвач Ицо Ди Трачия и сеньор Стаско операторе. И мисля, че имаме една доста добра фритата,
цялостна, даже тук вече почва да се цепва по средата, за да се личи взаимната заслуга, ето виждате, ето тук така, взаимната заслуга на двамата майстори, майстор-оператора и майстор-кучинара. Не знам дали знаете, но българската дума кочина произвежда от италианската дума кучина, което означава кухня. Така че виждате, че нашата кухня е една хубава кочина. И сега ще си хапнем много вкусно. Сега ще отрежа на нашия така любезен домакин оператор да си куса от нашата фритата. Ето, разрязваме така на половинка, да няма тънман. Ето, тук са обособи парченце. Значи трябва да се използва ножа, защото сещате, че спагетките трябва да ги резнем. Така, ето. Сега завиваме. Оп. Не е много лесно, така че трябва на малки хапчета да се хапва. И внимателно. Така. Горещо ли? Духай. Така. Чува се. Така. Няма да слагаме точка над 18 години. Оп! Оп, май пари. Покажи колко им е вкусно на хората. Покажи. Ще едно изчистка палачинка. Ама нали пица правихме? Пица! И ми, освен я да си капна, да видим какво се е получило, да ви дам оценка и съвети, за да завършим професионално. Опа, доста добре. Спуснахме. Да. Мисля, че ефектът е добър. С практиката идва и успеха. Айде, на здраве. И до нови срещи. Очаквам вашите предложения и желания, какво искате да ви изготвя в нужната обстановка с нужния колектив. И до скоростни срещи. Да. Срещи. Може да се научи да говори. Много видно. Нашата кучина ди апартамента, пак е наобратно, човек.